мощна експлозия на 15 тона газ беше предотвратена в Кърджали след авария на автоцистерна с пропан-бутан. Полицията отцепи един от кварталите на града за няколко часа и електричеството в него беше спряно. За да си представите какво можеше да се случи в този квартал, ако не е била реакцията на полицията и гражданска защита, взривната мощ на цистерната се равнява на няколко тона тротилов еквивалент. Свидетел на спасителната операция беше кореспондентът ни Красимир Ангелов. Автоцистерната била паркирана в стопанския двор в квартал Гледка. В района живеят повече от 6000 души. Вероятната причина е извършването на някакъв частичен ремонт по тръбопроводите на цистерната. Има ли опасност от експлозия? Към момента не, но при пристигането на екипите имаше реална опасност от експлозия. Шофьорът на цистерната се опитал сам да отстрани аварията, но ръцете му измръзнали от изтичащия газ с температура 60 градуса под нулата. Той е настанен в болница. Противопожарните екипи няколко часа обливаха с вода машината, за да предотвратят евентуален взрив. За населението няма опасност. Продължаваме с замерванията. Уредите показват все още концентрации на газ съвсем близо до самата цистерна, но докато и тази опасност не премине, няма да се предприемат действия за преместване на цистерната. Районът на аварията ще остане отцепен до отстраняването на газовата цистерна. Електрозахранването в квартала вече е възстановено. Здравните власти в Пазарджик също бяха мобилизирани.